Терие. Кохер. Екартьори. Терие. Благодаря ви много, докторе. Виртуозно изпълнение. Нямаше да се справим с нас. Благодаря. Сестра, елате в кабинета ми, щом приключите. Ето ме. С какво да съм полезна? Искате ли кафенци? Не, вече пих. За друго съм ви извикал. Така ли? За какво? Къде ви е медицинското облекло? Свали го. Чудесно. Днес повече няма да ви трябва. В смисъл? Отстранява ви от моя екип. Говори вече с завеждащия. Утре ви пренасочват. Защо? Очевидно, въобще не разбирате сериозността на това, което вършим тук. Ама какво съм направила? Сериозно ли?